Представяш ли си, че над 70% от нашата планета е покрита с вода и въпреки това знаем повече за Луната и за Марс, отколкото за нашето океанско дъно? По-малко от 20% на океанското дъно е картографирано, а колко знаем за него и колко е изследвано наистина, числото е около 5%. Днес ще се потопим в най-дълбоките и тайнствени места на нашата планета. Ще разберем къде е най-дълбоката точка на планетата, докъде е стигал човек, какви невероятни създания живеят на дъното и кои хора са рискували живота си, за да разкрият тайните на океана. Най-дълбоката точка на Земята се намира в Тихия океан или Pacific Ocean. Тя се намира в така наречената Марианска падина, която е разположена близо до остров Гуам. Самата падина е дълга около 2500 км, а ширината й варира между 70 и 160 км. Абсолютният рекорд е наречен Challenger Deep. Това е най-дълбоката измерена точка на нашата Земя. Дълбочината е между 10 920 и 10 940 метра по най-нови изследвания от 2020 година. Там налягането е над 1000 атмосфери. Това налягане може да смаже всяка метална конструкция като кенчи от кола, ако тази конструкция не е специално проектирана да издържи на такива дълбини. Температурите там долу са малко преди замръзване, именно между 1 и 4 градуса, и там светлина не достига. Там буквално слънцето не изгрява. Тя се образува там, където Тихоокеанската плоча се подпъхва под Филипинската. Това е процес наречен субдукция. Субдукцията е процес, при който една тектонска плоча се подпъхва под друга в зоната на конвергентната граница. По-плътната плоча се потапя в мантията, където се нагрява и частично се топи, образувайки магма. Тази магма се издига към повърхността и причинява вулканична активност, формирайки вулкански дъги, а също така се образуват и дълбоководни падини. Това също така е познато от Майнкрафт за тези, които са играли. Интересен факт е, че ако поставите най-високата точка на света, ами именно Еверест в Марианската падина, върхът му въпреки това ще бъде